Не, вляво, спри. Сашо ме предизвика да стигна до градински мебели с затворени очи. Ако успея, следващия път ще го предизвикам аз. Добре, готова съм. Искам да тръгнеш леко направо и в дясно. Добре. Наляво, леко наляво. Не толкова много. Наляво или надясно? Аз съм жена. Много се въртиш. Кой спри? Завърти камерата да гледам малко надясно. Ти си. Малко да спри. Много ме е страх. Аз залитам. Добре, леко наляво, много леко наляво. Давай направо, само направо. Как въртиш? Абе, спри, не, спри. Как те поставя в права посока и ти се завъртиш леко наляво? Дай надясно. Оп, дай направо сега. Телефонът пак. Как наляво пак? Зара, спри. Искам да продължа. Зара, и леко направо. Спри сега. Не по перата на мен. Не, вляво, спри. Остави се. Не. Добре, дай сега направо. Има картята, че му да имаш нещо. Дай леко назад И отзаде има нещо. Така, давай. Виждам. Какво? Какво да правя? Така, дай сега надясно. Вярвам си. Отдел, спри. Надясно. Е така, да, давай направо. Абе, ще те Абе, убия. нищо не справи, не се притесняй, нищо. Да, спри. Леко на ляво. Оп, дай сега направо. Тук съм, Зара, погаси. Тук съм, Зара. Опа, внимай и стола, моля те. Успях. Успя, да. Ще ме предизвикаш? Не знам, кажете вие.